Намираме се в село Неготино, за да ви срещнем с късметлията Мюмюн Мюмюнов, който за пореден път изтегли печелившият талон от интернационална лотария Пирамидални фараони. Първо се представете. Казва се Мюмюн Мюмюнов, на 46, сумарно 47 години, от село Неготино. И за 29-ти пореден път печелим в Пирамидални фараони играта. И това ме прави много щастлив. Аз по-хубаво от това няма. Аз много съм доволна. Много се радвам точно тук, така че стана това. Ей, тук го изтри. Подскачахме тук. Много беше хубаво. Хората влизат, чудат се. Какво правим? Тук го изтри. Тук разбра. А какво работите? С какво се занимавате? Занимавам се с така наречената технология сейзмично търсене на вода. Тук с посредством тези устройства се намира подпочвена вода и всякакви полезни изкопаеми, които могат да се открият. Познавам Мюмюн от 30 години. Той отново спечелва от Национална лотария. Той е изключителен колега и професионалист. Ако не е Мюмюн в село Неготино, тук всички са умрели. Тази камъни той ги открил. И всички ние много го харесваме. Емоционална лотария. Кога спечелих първи 1 милион в интернационалната лотария, си оправих краварника и после купих на децата 2 мазерати там. Они ги отвлекоха и сега няма кой да ги кара. Па иначе с жената вече 3 пъти ходихме на околосветско пътешествие. Скучно, ама се свиква и с това. Колко пъти идва? Всеки ден идва. Има дни купува по 3-4 хиляди билета. Не може да ги преброим. Значи има сведения от Международната изследователска институция за наличие на неопределени елементи в подпочвата, които са с неземен произход. Но това е теория, която сега, ако тръгнем да я разясняваме, ще трябва по-подробно да се обясни. Да, разбирам, да. За да не изглеждаме като... Да. А какво ще пожелаете на останалите участници в интернационална лотария? Не знам. Да гледат да не се занимават с глупости, да работят и да учат. Щом верват, че аз съм спечелил, значи то няма за какво да говорим. С тези красиви думи се разделяме с щастливецът Мюмюн Мюмюнов и продължаваме напред към следващият печеливш, който вярва, че без грам ум и талант ще сбъдне мечтите си. Благодаря ви много. И аз няма за какво.